Сашо и магическият кол-център. Имало едно време един онлайн магазин, наречен Съкровищата на Сашо. Сашо, собственикът, работил неуморно, ден и нощ, за да напълни магазина си с най-разнообразни и интересни продукти. Но колкото и да се стараел, печалбата не искала да расте. Разходите били много, а клиентите понякога се губели в лабиринта от имейли и съобщения. Една вечер, докато сърфирал и социалните мрежи, Сашо видял една магическа реклама. Тя обещавала да превърне всеки онлайн магазин в истинска златна мина. Рекламата била за една специална фирма, BG Infodesk, която предлагала така наречен кол-център услуга. За скромната сума от 2000 лева, тази фирма обещавала да се грижи за всички обаждания и съобщения на клиентите, сякаш има цял екип от продавачи на разположение. Сашо бил скептичен, но и любопитен. Решил да опита. И така, с едно щръкване на мишката, той се здобил със своя собствен магически кол-център. От този ден нататък, всички обаждания на клиентите били отговаряни веднага, всички имейли били четени и обработвани, а всички поръчки били изпълнявани бързо и точно. Сашо вече имал време да се занимава с това, което обичал най-много, да открива нови и интересни продукти за своя магазин. Бизнесът му започнал да процъфтява. Клиентите били доволни, а печалбите растели с всеки изминал ден. И така, благодарение на малкото магическо заклинание, наречено кол-център, Сашо превърнал своя онлайн магазин в истинско съкровище. И живели щастливо до края на дните си, заобиколени от доволни клиенти и пълни каси.